Здравейте, хора! Както виждате, днеска ще ви покажа моята колекция от легендарния автобуси. Ето го най-първия ми тук. Този модел е Икарус 30. Само има тук погрешка, му счупих стъклото на вратата. Това е Икарус 30, произведен през 1951 година. И е най-първия Икарус. Не съм много сигурен дали е точно най-първия Икарус, ама мога да кажа, че аз поне мога да кажа, че е най-първия Икарус. Следващия ми модел тук е Шкода 706 RTO, произведен през 1963 година, обслужващ чехословашкия транспорт. Иначе за Икарус 30-ката мога да кажа, че той е най-първият Икарус. Да, така, както казах. И е със самоносеща конструкция на карусерията. Да, както викам тук, това е Шкода 706. През 1963 година произведен. 1963, т.е. Следващия ни модел тук е Икарус 55, произведен през 1960 година и е разработен като автобус за дълги разстояния, а двигателя е разположен отзад, което е иновативно за времето си решение. Да. Това може да се каже, че е едно туристически автобус. От легендарните Икарус. Да. Следващия ми модел е ZIS 155, произведен през 1949 година, превозвал младежи от над 10 държави по време на световния младежки фестивал. След края на фестивала е използван за превоз различни полски градове. Ето как изглежда. И най-накрая, последният ми модел, който си получих днеска, Бъсинг Д2У. Произведен през 1951 година, обслужващ Западен Берлин. Използван е повече 15 години за... И последният екземпляр е бил изтеглен от експлоатация от Берлинската служба за обществен транспорт през 1978 година. Както виждате, то рейс е на два етажа. Мога да кажа един факт за него, че го има в нисбосезен трамс. Ама моя като модел е по-различен цвят. Моя е бяло-червен, а другият там в нисбосез е бежав. Пясъчно по-скоро може да се каже. Да, и това ми беше цялата колекция. Надявам се ви е харесало и от мен, хора. Чао!